Български студенти се събраха пред кметството на английския град Манчестър, за да изразят съпричастността си към гражданските протести в България. Те издигнаха български знамена и лозунги в подкрепа на своите близки в родината. Най-вече от съпричастност към това, което се случва в България. Не е нормално българинът да е доведен до тази ситуация, че да няма как да си плати сметката за ток, няма какво да яде. Просто за един по-добър, по-достоен живот. Това, че сме в Англия, не означава, че не сме съпричастни и не ни интересува това, което се случва в България. Ние тук сме събрали да подкрепим родината си, България, нашите родители, сънародници и роднини, да им окажем подкрепата си. Ние подкрепяме не точно определена политическа партия, ние подкрепяме промяната в управлението на България като цяло. Всички са изключително заинтересовани и са причастни с ситуацията в България, с това през какво нашите родители са поставени там, нашите приятели и изобщо всичко, какво се случва в родината ни. Силно се надяваме тази промяна да дойде скоро. Това, че учим в чужбина, далеч не показва, че не сме съпричастни с това, тъй като голяма част от нас бихме искали да се върнем в родината ни, да оправим нещата и съзнанията, които получим тук, да правим една по-хубава и по-добра България. Подкрепяме протеста, защото сме солидарни към това, което се случва в нашите народници. Това заявиха пред Хоризонт български студенти, които се събраха пред кметството на английския град Манчестър.